Отново съм до камината в моята малка стаечка, бивша кухничка. Сега е моето убежище, където мога да си стоя на топло по цял ден. Има диван, има легалце, има кресло, има масичка, има компютър, има всичко. И тук си чета. Сега вярно навънка е студено, аз имам много работа, обаче по-малко ще излизам да си върша работата. Важното е, че може да си сгрея кокалите тук, защото в Пловдив голям студ, там не можем да си позволим да се отопляваме. В града много е скъпо, ток и прочее. И затова, ето, като дойда тук, си изгрявам кокалите, след това отивам там, малко се калявам и така. Такъв е живот. Всичко добро и до нови срещи!